кабината на Явката. Специално за Пловдив прес. Добро утро, дами и господа. Включване от Германия. Автомагистрала 81. Посока Вюрцбург. Вие гледате едно видео от новата рубрика от кабината на Явката. Значи, това е второто видео, което правим. Това ще е една съвместна продукция с моят дългогодишен приятел, бивш съученик, журналиста Радослав Иванов Чаушев от Пловдив прес БГ. Идеята на рубриката е да покажем някои по-различни неща, да се забавляваме, просто да е приятно на всички, да си говорим на различни теми, да научим нови неща за Европа. И така, тази седмица посвещавам повече на музика и на хумор. Ще има и други интересни неща. Относно музиката, ще слушаме най-различна качествена музика, без чалга и поп-фолк, защото това вреди на здравето. И по-специално тази сутрин съм решил да ви разсмея малко, защото смеха е здраве и няма нищо по-хубаво от това човек да бъде весел. Деня му минава по-добре, има позитивни мисли в главата. И така, ето ви вица. Вица за Зайо Байо, баба Меца. Значи сидял си Зайо Байо в сутринта, пил си кафе, четял си новия вестник. По едно време слуша някаква геротия отвънка в съседния двор. Излиза на верандата, гледа малките мечета, играят, биснеят, крякат. Нашия се едоса. Ей, по-тихо, бе, няма само вас да слушам. Прибрал се, продължил да пие кафето. Ония пак вънка дигат геротия, играят, крещат, викат. Нашия пак излиза. Абе, аз казах ли ви на вас по-тихо, бе? Стига сте крякали, стига сте викали, нямате ли си играчки вкъщи да играете? Пак се прибрал. Обаче мечетата, те дичица, продължават да биснеят. Чупили оградата, той е излезнал. Ей, сега ще ви... Дава мечката го чува, тя там направила закуска. Сваля престилката, излиза за става стой кафе. Ти на кой ще... Та бе, заяк. И го подгонила. Търти заяка да бяга, мечката след него. Търти заяка да бяга през гората, мечката след него. И по едно време заяка гледа едно дърво. Четал. Няма през него, защото нали е малък. Мечката и тя с него, ха! И се останала на четала. В този момент заека съм слушал, гледал се с пряса. Видял, че тя няма на къде да мърда главата отпред задника назад. Шел при баба Меца. Баба Меца, ще ме извиняваш много, ама обещал съм на децата. Не, че ми е зор, ама аз си държа на обещанията. И баба Меца изгоряла. Оу, но! Та така, дано да ви е било весело, дано да ви е било смешно. За днес толкова. Повече за кабината на Явката очаквайте на Пловдив прес БГ. Бъдете живи и здрави, хубав ден ви желая. От кабината на Явката. Специално за Пловдив прес.